Audio Jungle. Audio Jungle. Добре дошли на празничния концерт, посветен на 35 годишния юбилей на детска градина Калина Малина, град Айтос. За мен е удоволствие да представя нашите официални гости. Господин Васил Едрев, кмет на община Айтос. Моля за вашите аплодисменти. Господин Диньо Динев, директор на дирекция КОВЗС. Госпожа Соня Шестакова, главен експерт в дирекция КОВЗС. Госпожа Десислава Стачева, главен счетоводител в дирекция КОВЗС. Служители в дирекцията, директори на училища и детски градини, наши бивши и настоящи колеги, дарители. А сега ще поканя при нас госпожа Мариана Драганова, директор на детска градина Калина Малина. Уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаеми родители, уважаеми служители от дирекция КОВЗС град Айтос, гости, приятели, добре дошли на нашия 35 годишен юбилей от откриването на детска градина Калина Малина, град Айтос. 35 години, малки, големи и още по-големи дечица посещават детското заведение. Сега те вече са родители или баби, които също посещават детското заведение, но водят вече своите малки, любими деца. Благодаря на всички служители, които са работили в детската градина. Тук е мястото да благодаря и на първия директор на детска градина Калина Малина, град Айтос, който през далечната 1982 година откри детското заведение. Благодаря ви, госпожо Петрова. Педагозите от детската градина Калина Малина ежедневно доказват своите умения и опит в областта на предучилищното образование и възпитание, като използват интерактивни форми, методи и средства за обучение на децата във всички ситуации. Стимулирайки творческото развитие на децата чрез игра, те създават позитивна образователна среда. Чрез приказното творчество ние превръщаме детската градина, градина вълшебство, градина магия, в приказен свят. Персонала на детската градина се стреми да научи децата на морални ценности, за да бъдат те по-добри, да бъдат по-чувствителни и по-състрадателни.
Затова всеки ден деца и родители пристъпват прага на детското заведение, щастливи, усмихнати и раздават своите деца като приказка в приказен свят. Възпитателно-образователният процес на децата в детска градина Калина Малина, град Айтос и базите, база село Мъглен и база село Черна могила е подчинен на принципа комуникативност във всички ситуации, защото колкото по-пълно е общуването на детето в детската градина, толкова по-лесна е неговата адаптация в училище. Чудният свят на детското заведение се осъществява и реализира от екип от професионалисти, изграждащи онази визия на детската градина, която прави не само конкурентно способна, но и предпочитана от деца и родители. Приказната история на детска градина Калина Малина не свършва днес, тук и сега. Тя продължава в бъдещето и ще се допълва от следващите поколения деца, служители и родители. Да ни е честит 35 годишния юбилей от откриването на детска градина Калина Малина, град Айтос. А сега тук на сцената ще поканя един много важен гост. Това е нашия кмет на община Айтос, господин Васил Ебрев. Уважаема госпожо Драганова, скъпи деца, уважаеми учители, служители и родители, радостен съм да ви поздравя по случай 35 годишният юбилей на детска градина Калина Малина. Днес вашата детска градина има с какво да се гордее. Благодарение на постоянството и ежедневната работа на директора и учителите, детската градина е спечелила доверието и уважението на родителите и гражданите. Искам сърдечно да ви благодаря за търпението и грижите за децата. Поздравявам ви за успехите. Знам, че сте ги постигнали с двойно повече усилия. Госпожо директор, през годините вие доказвате, че детска градина Калина Малина има добър потенциал, умни и талантливи деца и опитни педагози. Доброто ръководство, връзката с родителите и този потенциал са гаранция за успехите ви в бъдещето. Искам специално да благодаря на бившите директори, учители и възпитаници на детската градина. Всеки от тях е оставил тук своята незаличима следа. Всеки от тях има безспорен принос за успехите на Калина Малина днес. Скъпи учители, бъдете все така енергични и инициативни и не радвайте с нови и интересни идеи и празници. Вярвам, че с любов и внимание към децата ще се справите с трудностите. Мотивирайте желанието на децата да идват редовно в детската градина, за да растат умни и знаещи и да намерят своята реализация в живота. На прекрасните деца на детска градина Калина Малина желая радост и много незабравими мигове в детската градина. Честит юбилей на всички вас, които сте свързали живота си с детска градина Калина Малина, и бъдете здрави! Благодаря. Благодарим на господин Едрев. Честит юбилей още веднъж.
специален подарък от община Айтос. Гледайте. Уважаеми гости, благодарим на господин Недрев и на община Айтос за подаръка, който подари за 35 годишния юбилей на детската градина. А това е караоке уредба, която в момента ползваме и озвучаваме нашия този тържествен юбилей. Благодарим от сърце. Благодарим от сърце на дирекция култура, образование, вероизповедание, спорт и туризъм за това, че винаги ни подкрепят, че винаги ни помагат и сме рамо до рамо във всички трудни и хубави моменти. Безкрайно благодаря на всички. А сега давам думата на госпожа Станчева. Време е да се настаним удобно, да потърсим детето в себе си, за да потегнем всички заедно на едно приказно музикално шествие. Живеете през всички ръпели. Всички народи се разбират. Това е езикът на музиката. Има една магия, която отваря душите на хората. Това е магията на танца. Пътуваме към Африка, към джунглата и нейните обитатели. Танц в джунглата изпълнява децата от втора група. Къде е балерината? Дето е по средата. Ох, да. Ама баха най-вие балерини. Ама няма и прикишищите. Оле, момиченца. Дето се сърби главата. Аз сега съм малко. Разбрали ли? Втората болея. Дето така прави, така. Я я вижте. 3 снимки искам.
Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга, весело живем. Чунга-чанга, песенку поем. Чудо-остро, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга, наше счастье постоянно. Жить как козы, ешь бананы. Жить как козы, ешь бананы. Чунга-чанга. I like your chunga-changa. I like your chunga-changa. I like your chunga-changa. Chunga-changa. Чунга-чанга, место лучениц. Чунга-чанга, мы не знаем без. Чунга-чанга, кто сегодня час. Чунга-чанга, не покинет нас. Чудо-остро, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга, наше счастье постоянно. Жить как козы, ешь бананы. Жить как козы, ешь бананы. Чунга-чанга. I like your chunga-changa. I like your chunga-changa. I like your chunga-changa. Chunga-changa. Наше счастье постоянно. Жить как козы, ешь бананы. Жить как козы, ешь бананы. Чунга-чанга. Чудо-остро, чунга-остро. Жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга. Наше счастье постоянно. Жить как козы, ешь бананы. Жить как козы, ешь бананы. Чунга-чанга. Музикалното ни пътешествие продължава на юг към слънчевото Средиземно море. Усещате ли вече лекия морски бриз и мириса на цитруси? Сега децата от четвърта група ще ни отведат в слънчева Гърция. Гръцки танц изпълняват децата от четвърта група.
Земята охайна млада трева, погледни каква е над нас синева. Потоци бълбукат, че птичия глас, магиосника слънчо е вече при нас. Танц, децата на слънцето изпълняват деца от база 1, детска градина Слънце, село Мъглен. приятели чудеса. Ти здраве, не може да сме това без песен. Сега за нас запей. Песента вече се коля и децата от трета група. Искам да се върна
сме слънчеви деца, носим радост, красота. Весел смях от нас се лее, най-обичаме да пеем. Посрещаме деца от втора група и песента пуска клюкарка. Магията на Ориента да се потопим, мистичен танц, с глави да се завъртим към непозната, тайнствена страна, с нежност, грация и красота. Една великолепна песен на Иштар Хабиби, претворена в танц от децата от четвърта група.
Ако е шарено, ако е цветно, става прекрасен светът неусетно. Нека да има бузки червени, сини мечти и надежди зелени, бели усмивки и слънце сияйно. Нека се носим в танца безкрайно. Зън-зън пчелици, разперете крилцата и обиколете цветята. Наберете жълт пръчец и от билките медец. Тац, пчелички и меджета изпълняват деца от база 2, ПГ усмивка, село Черна могила.
клавишите танцуват, сякаш че през времето пътуват. За България ни те разказват, чудеса фолклорни ни показват. И аз кукнете юнаци с нагребени кълпаци, и аз кукнете да скокнем, и аз трупнете да тропнем. Хоро заиграйте и момите смайте, кралско хоро и децата от трета група. Трета група чупчики, бей. ласката на майчините песни и бабините приказки чудесни. Родината е цвете и полет на отли. Житата на равнините, Балканът и горите. Танц, хубава си моя город, изпълнява деца от ПГ5 и ПГ6 години. Мамо! Багане, що я подала?
Ето е, аз не го виждам сега. Neşko el salla, Neşko. Neşko bak. Salla bayrakları salla. Ay ne istermiş o yanıma ki? Мари Руме, Бема Руме, като метееш с двори, не найде ли Бема Руме, моя меден кавал? Песен тръгнала е Румяна и децата от четвърта група.
тебе ще бъда, с обич и слънце огрях. Зрънце съм аз върху твоята длан, за моята България и отново децата от 4-та група. Където и да отлитам, цялата планета да прибродя, пак в България се връщам, защото те обичам, мой роден дом. При теб завръщам се с дълбок поклон. Отново сме с децата от 4-та група и любимата ни за всички песен "Пътников Виден, пътников". Yeah.
дойдоха децата от 4-та група, госпожи Стефка Николова, Дейка Ганева и Лена Шикреев. Децата от 3-та група, госпожи Алина Стефанова, Райна Димитрова и Леля Пътмен. Децата от 2-та група, госпожи Табача и Юлия Георгиева и Миланче. Децата от 5 годишни, госпожа Янка Панайотова и децата от 6 годишни, госпожа Галя Кирякова и Лена Таня. Аплодисменти! Децата от класа 1, детска градина Слънце, село Мъглен, госпожи Елена Димова и Димитър Димитрова и Мила Седин и децата от класа 2 и село Черна могила. Госпожа Доротия Радева и Миля Джемилев. А сега давам думата на госпожа Марта Петрова, директор на детската градина. Уважаеми гости, драги родители, с много голямо вълнение прекрачвам прага на тази детска градина. Така както гледате тези пораснали дървета, които ние сме засадили преди 35 години, така и деца, и колектив, всичко в тази детска градина расте хубаво, по-хубаво. Пожелавам на моите бивши колеги, на този хубав, млад колектив, на тези хубави деца, много здраве, създавайки личности, които да останат в България. Благодаря. А сега тук каним на сцената и председателя на нашия обществен съвет към детска градина Калина Малина, град Айтос, госпожа Росица Галкова. И други наши членове на обществения съвет също тук са сред нас. Безкрайно ви благодарим за съдействието, за помощта, която ни оказвате. Заповядайте, госпожо. Добре. Скъпи гости, скъпи колеги, мили деца, много съм развълнувана, отново прекрасно прага на тази градина. Всичкото от 35 години, много любов, много труд, много вдъхновение, много мечти. Прекрасен колектив, чудесни деца. Пожелавам на всички все така всеотдайно да се трудят, децата да растат щастливи, весели. Много благодарности на директорката на градината, която направи всичко това днес възможно да се случи. Благодаря още веднъж. Благодаря ви, госпожо Васил. И тук е мястото да благодарим на всички дарители, които се включиха, за да се осъществи това наше тържество, този наш юбилей. Благодарим на дарителите от община Айтос, благодарим на дарителите от община Карловак, благодарим на НАНО за тези прекрасни костюми, които ни ушли, за да са така красиви нашите танцори. От сърце благодаря на всички, че дойдохте и уважихте нашето тържество. А сега давам думата на госпожа Станчева. Благодарим на всички, които ни изпратиха поздравителни адреси. А сега дойде момента за нашата прекрасна торта. Торта, може ли да изтекнете торта?
благодарим за прекрасните торти, осигурени от сладки мечти. А сега ще помоля всички групички да се приберем, защото дойде момента за хапване на тортичка. Всички официални гости да дойдат в учителската стая.